Ти така, здравейте хора, аз съм Дети Кинг БГ. В днешното видео ще играем Brawl Stars. Така, значи на всеки 10% ще разказвам малко неща за мене. Има приятел, така ще направим отделно видео специално за него си, така че дам, нека да натискаме play. Еми хора, аз съм от Стара Загора, но живея в Асеновград. Значи на 13 години съм. Тая година ще правя 14 на октомври, на 31 октомври. Тъй, че ако искате да ми направите подарък преди рождения ден, се абонирайте. На 14 години ще стана на 31 октомври и да живея в Асеновград. Живея в Асеновград, като смятам другото видео, като направим 20 абоната, да кажа примерно там как ми ще е интересно. Това ще направя за Face Review-то, Face Review ще е на 100 абоната. Ще имаме Face Review. Надявам се до 15 най-късно да успеем да стигнем 100 абоната. Защото тогава ще ми вземат един нов по-хубав телефон, с който вече ще мога да снимам с камерата и че там. Такива малко неща. Ги вземем. И сега да цъкаме нокаут с Шели. Така, на 13 години съм, както ви казах. Името ми ще го кажа, когато стигнем 20 абоната. Не, това ще е по-точно за 50. На 20 абоната ще ви кажа... Не знам, ако ще ви кажа, ще го измислим. Има бая време до тогава. Опа, така. Сам ли съм, не? С Кром. С Ром, така. Опа, не бе, с Кром бе, с Кром. Оле, аз съм реп. Да, така е. Там... Аз съм реп, става. Така де, аз... То съм бях на втората секунда, по това не знам какво прави мистер наляво надясно. Цяло лято е пътикета. Така. Както казах, от Асеновград съм, така от Стара Загора съм, да, странно е. В Асеновград живея. От 4 години вече живея в Асеновград. Да, в Стара Загора, ама не съм доста там. Изроден съм в Рана Соколово. Там съм, как съм бил. Бил съм в Италия, Турция и Англия, доколкото се помня. И да. И като бях малък, съм нямал така телефон, защото е било да речем колко малък, да 4-5 години. Било 2015. 2015 съм бил на 4-5 години горе-долу. Тъй, че дам. Това сега ще види. Трябва да снимам копито. Ево тук би. Ево тук би. Може би. Така. Ходил съм в Италия за 2-3 месеца или 5 месеца. Не, 3 месеца.
3 месеца. В Турция съм бил месец, не, повече, не няколко години съм бил. Като отивал съм се връщал, отивал съм се връщал. И да, а пък в Турция съм бил 5 години, тато аз за това говорих. А пък в Испания, нещо много интересно, в Испания си спомням, или в Турция беше, си спомням, че нямаше кошове за боклук. Това беше много странно, нямаше кошове за боклук. Мисля, по-просто си хвърляха, имаше там някакви места специални и ги хвърляха, смисъл, да, просто си ги хвърляха боклуците, така. И нещо като багер ги събираше, нещо като багер, нещо като багер ги събираше. И в Испания съм бил 2 месеца, 3. Испания и другото време съм карал в България. Вече от 5 години съм на град. Да, може да стане, че 5 години. Те вече даже станаха 5 години. Тъй, че да. И от 9 години вече съм бил на селото Хансбрук. Как ви казвам, там съм нямал телефон. През цялото време, което съм бил там 9 години, съм нямал телефон. Поради причината, че тогава просто е било така по-трудно да се вземе телефон. Нека цяло ти още плаща там някакви 2000-3000 лева за някакъв телефон, няма и гъга. И ти вземате и така да си имаш. Оле, аз съм маля. Аз колко съм добър на тази игра. Шегувам се, не съм добър, шегувах се. Хичи даже не съм добър, шегувах се. Ева така пени. Да, и аз. Да. Трета игра вече играем. Между другото хора мисли, че вече сме 10 абоната, 10% от цялото това нещо е минато. Стават ни още 90. Тъй, че на 20 абоната ще има, на 50 ще има второ и за финал ще е на 100 абоната. Тъй, че так, вторито бе. Байта ще играем още една игра с стерео. Още една последна игричка. На този евент още не е излезнал. На ходил. Колко минути става това? Добре, за сега перфектно. Перфектно става. Супер е. Пичи дохва. Нека сега вече да простъкаме. Това е много як мап, бе. Кефик ме радвам. В Спонж Боб е смешно. Маля. Мама мия. Мама мия е положението. Как бе, имах още един Ало Делта Форс. Да бе. Мале. Ма как се съпадам с някакви слабати, дете мога да играят? Само това се питам. Се съпадам с някакви пълни слабаци, дете могат да играят. Но седим. Как да се справя съм срещу 10 човека, бе?
Между другото, това ще ми е последната игра поради причината, че вече са нервно куче. И аз идвам тук да покопарни. Оле, не. Махай се. Елко ли си, керапин ми моли си. Ми умряха. Стреляй, бе! Яс. Име хора. Беше им приятно. Аз бях Dediking BG от мен. Чао, чао.